Привет. Привет. Здравейте. Бърках. Привет. Днес искам да ви разкажа за нашата компания. Усещам се как се стягам. От създаването си Кой ти цъ, човек? Кой ти цъ? Много съм тъжен, човек. Право, усещам се. Добре, чай, аз трябва да си взема на американска. С нашата пресоризирана система. Глупо е. Чай, трябва да се отпусна, аз стягам все повече всеки път. Не мога да се тръгвам да се смея, просто е много смешно. Нямам нищо. Направо ме празна главата. Не мога. Тук е всичко наред леко ме. Защото го правя. Правя го последно. Дай пак, още един път. Нещо обърках, не се от текста не. Чакай ма, само преди да почнеш. Или го пусна. Може да спреш. Пак се клача да. Той почна с си. Да. И много други. Забравям го. Айде, чакай. Само доказал се на пазара брандове. Ако се облизваме, брат. Чекай, много ме тъпо. Макита и нещо, и после и други. Да го четеш едно в главата.